Снимки, които показват разрушенията, останали след акцията, известна като Босилеградския погром, са изложени в етнографския музей при Българската академия на науките. Експозицията включва и документи, в които са описани резултатите от сръбското нападение, разразило се на старата българска територия през 1917 година. Обикновено, когато откриваме изложба, сме радостни и весели. Този път поводът е различен и вместо усмивки трябва да сведем чела пред паметта на загиналите. Аз също се радвам, че пространствата на Националния етнографски музей дават възможност да бъде показана тази изложба и в София. И искам да се надявам, че тя ще продължи своя път из цяла България, а може би и не само. Из нея, защото това наистина е едно събитие, за което просто трябва да знаем. Документираните събития се състоят на 15 и 16 май 1917 година, когато сръбско паравоенно формирование се прехвърля в земите на няколко населени места в Босилеградско. В резултат на нападението са убити поне 32 души, като има и две изгорени живи деца. Изпепелени са къщи и други постройки на 317 домакинства. В изложбата можем да видим и карта с очертания на засегнатата площ. Някъде през 2016 година с господин Джонев, с който поддържаме тесни връзки между Босилеград и Кюстендил, наближаваше 100 години от Босилеградския погром, това беше преди 6-7 години, и се заговорихме как бихме могли сме това да го отбележим това нещо, защото, както знаете, това е едно бяло петно в българската история, за което почти нищо не се знае. Но пък легендите в съзнанието на хората този черен ден живее все още. От господин Джонев научих, че в Кюстендилския музей се съхраняват доста снимки на известният наш босилеградчанин Йордан Захариев, член кореспондент на Българската академия на науките, това, което той успял да заснеме, това, което виждаше тия стари снимки 3-4 дена след събитията. И разбира се, с другите съхранявани архивни единици дойдохме до заключение, че това ще бъде трябва да види, да се казва, широката общественост. Ангел дойде на идеята, ще може да отпечати една книга, която виждате там, че по тази събития. И второто нещо, което е да правим изложба. Ние вече в Босилеград стигнахме до идеята и да поставим една паметна плоча, която беше да бъде така решаващо събитие, като място за памет. Тази идея с паметната плоча все още виси. Беше конфискувана един път, беше конфискувана и втор път. Някога преди, сигурно близо 40 години, в семейството се разказваше онези събития от преди 110 години. Навлизането на сръбската армия в Кюстендилското краище, сражението от първа ръка, от свидетелско време, от разказите на моята пра-пра-баба, която беше видяла в ранната си младост тези драматични събития. И не бех изненадан в последствие, че постепенно се откриха и съответно документи за тази част от нашата история. Впоследствие, разбира се, навлязох в темата по различни причини и в началото на това хилядолетие се позарових в историографията, за да стигна до убеждението, че за разлика от други национални въпроси, въпросът с западните покрайнини е тотално затъмнен в българската историография, както в периода на царство България, така и в социалистическия период. Първите по-сериозни изследвания излизат през 1990 година. Те са обикновени статии, публикувани в научната периодика. Първите монографии излизат 4-5 години по-късно. Въобще въпросът с западните покрайнини, западно-покрайнинския въпрос е
дело на модерната българска историография. Фотоизложбата е под надслов «Погромът в Босилеградско, 15-16 май 1917 година». Тя е реализирана съвместно с Българския културно-информационен център Босилеград и може да бъде посетена в рамките на един месец. В експозицията са представени документи на Централния държавен архив, Научния архив на Българската академия на науките, Държавния военно-исторически архив Велико Търново, Държавния архив Кюстендил и на Регионалния исторически музей Кюстендил.